Всички обичаме да се глезим с любимите си закуски и сладкиши, но замислял ли си се някога какво всъщност влиза в тяхното приготвяне? От съмнителни съставки до неетични практики, хранителната индустрия може да бъде шокиращо и обезпокоително място. В това видео ще разкрием скритите реалности за 20 популярни храни, които могат да те накарат да се замислиш преди следващото си посещение в супермаркета. Приготви се, защото това пътешествие може да ти остави неприятно усещане. Номер 20. Конвенционално отглеждани ягоди. Тези сочни и сладки ягоди могат да бъдат истинска наслада за вкусовите рецептори, но начинът им на отглеждане може да има подобни ефекти върху околната среда и здравето. Конвенционалните производители на ягоди разчитат в голяма степен на пестициди, фунгициди и други синтетични химикали, за да защитят реколтата си, което води до възможни остатъци по плодовете. Ягодите често оглавяват списъка Dirty Dozen заради високите нива на замърсяване с пестициди, което е свързано с хормонални нарушения, неврологични проблеми и повишен риск от определени видове рак. Номер 19. Царевичен сироп. Царевичният сироп с високо съдържание на фруктоза, често срещан подсладител в преработените храни и напитки, е свързван с различни здравословни проблеми, като затлъстяване, диабет тип 2 и сърдечни заболявания. Но не само нашето здраве е застрашено. Производството на царевичен сироп има и сериозни последици за околната среда, включително деградация на почвите, замърсяване на водите и увреждане на екосистемите поради интензивното отглеждане на царевица. Номер 18. Яйца от индустриални ферми. Суровите условия в индустриалните ферми за яйца, където кокошките се държат в миниатюрни клетки с ограничено пространство и минимален достъп до естествена светлина, могат да те накарат да преосмислиш следващия си сандвич за закуска. Тези практики не само повдигат сериозни въпроси за хуманното отношение към животните, но и прекомерните отпадъци и антибиотиците, използвани в тези операции, допринасят за деградацията на околната среда. Номер 17. Пакетирани плодови закуски. Макар да се рекламират като по-здравословна алтернатива на бомбоните, много пакетирани плодови закуски са натоварени с добавени захари, изкуствени аромати и отцветители, което допринася за затлъстяване, кариеси и възможни алергични реакции. Освен това, производството и опаковането на тези закуски допринасят за замърсяването на околната среда и натрупването на отпадъци. Номер 16. Хранителни отцветители. Изкуствените хранителни отцветители, често извлечени от петрол, са свързвани с различни здравословни проблеми, включително алергии, хиперактивност при децата и възможни канцерогенни ефекти. Въпреки че естествените отцветители обикновено са по-безопасни, някои от тях, като карминът, получен от смачкани насекоми, могат да предизвикат алергични реакции и да повдигнат етични въпроси за вегетарианци и вегани. Номер 15. Предварително опаковани салати. Предварително опакованите салати са били свързвани с множество огнища на хранителни инфекции поради възможно замърсяване по време на измиване и опаковане. Освен това, пластмасовите съдове за еднократна употреба допринасят за замърсяването с пластмаса, а транспортирането и охлаждането на тези продукти имат значителен въглероден отпечатък. Номер 14. Имитиращ рак. Имитиращият рак, известен още като сурими, може да наподобява вкуса и текстурата на истинско рачешко месо, но производственият процес и списъкът със съставки, включително смляна риба, нишесте, яйчен белтък и изкуствени аромати и отцветители, могат да те накарат да се замислиш отново. Номер 13. Консервирани зеленчуци. Макар и удобни, процесът на консервиране може да премахне водоразтворимите витамини и минерали от зеленчуците. Много консервирани зеленчуци съдържат също добавена сол или захари като консерванти, което допринася за здравословни проблеми като хипертония. Номер 12. Търговски бял хляб. Процесът на рафиниране, използван за производството на търговски бял хляб, премахва богатите на хранителни вещества трици и зародиша, оставяйки продукт с високо съдържание на прости въглехидрати, който често е пълен с консерванти и други добавки. Липсата на фибри и добавените съставки могат да допринесат за здравословни проблеми като затлъстяване, диабет тип 2 и сърдечни заболявания. Номер 11. Фоагра. Производството на фоагра, луксозна храна, получена от оголемения черен дроб на пътици или гъски, насилствено огоявани, отдавна е обект на противоречия заради нехуманната практика, наречена гаваш или принудително хранене. Многобройни проучвания са документирали отрицателните ефекти на този процес върху здравето на животните.
което е довело до забраната на фоагра в менюто в много региони и ресторанти. Номер 10. Отглеждани скариди. Въпреки че често се рекламират като по-устойчива алтернатива на дивоуловените скариди, индустрията за отглеждане на скариди е свързана с множество екологични и етични проблеми. От унищожаването на гори и замърсяването на водите до нарушения на човешките права, включително принудителен труд. Методите, използвани при отглеждането им, могат да те накарат да преосмислиш следващата си покупка. Номер 9. Газирани напитки. Вездесъщите и популярни газирани напитки могат да загубят своята привлекателност, след като разбереш за високото им съдържание на захар, изкуствените съставки и значителното им въздействие върху околната среда, от приноса към затлъстяването и диабет тип 2 до замърсяването с пластмаса и прекомерната консумация на вода. Здравните и екологичните разходи, свързани с производството на безалкохолни напитки, могат да те накарат да избереш по-здравословна алтернатива. Номер 8. Маргарин. Маргаринът, популярен заместител на маслото, преминава през процес наречен хидрогениране, който може да доведе до образуване на трансмазнини, известни с това, че увеличават риска от сърдечни заболявания и други здравословни проблеми. Освен това, производството на основната съставка на маргарина, растителното масло, допринася значително за обезлесяването и унищожаването на местообитания. Номер 7. Бомбони маршмелоу. Ключовата съставка в пухкавите маршмелоу е желатинът, протеин, извлечен от колагена, намиращ се в кожата, костите и съединителните тъкани на животните. Процесът на извличане на желатин повдига етични въпроси за вегетарианци, вегани и хора, които спазват определени религиозни хранителни ограничения, както и проблеми, свързани с околната среда и хуманното отношение към животните в индустриалните ферми. Номер 6. Консервирано месо. Консервираните меса като спам или консервирано говеждо често съдържат парчета месо с ниско качество, смесени с консерванти като натриев нитрит, който е свързван с повишен риск от хронични здравословни проблеми. Освен това, производството на консервирано месо допринася за деградацията на околната среда и повдига етични въпроси, свързани с практиките в индустриалните ферми. Номер 5. Инстантни нудли. Инстантните нудли преминават през процес на пържене, който може да доведе до високо съдържание на мазнини и често се предлагат с пакетчета подправки, натоварени с сол и изкуствени аромати, като мононатриев глутамат. Те не само имат ниско съдържание на хранителни вещества, но производството на инстантни нудли допринася и за обезлесяването и замърсяването с пластмаса. Номер 4. Преработено сирене. Преработеното сирене, известно и като сиренен продукт, се произвежда чрез разтопяване на истинско сирене и комбинирането му с емулгатори, стабилизатори, консерванти и изкуствени отцветители. Този процес значително намалява процента на истинско сирене в крайния продукт, като вместо това добавя различни добавки, които могат да допринесат за здравословни проблеми и потенциални алергични реакции. Номер 3. Кренвирши. Кренвиршите се произвеждат чрез процес, наречен механично отделяне, при който различни части на животните, включително кожа, мазнини и дори органи, се смилат и смесват в фина паста, комбинирана с консерванти, натриев нитрит и високи нива на сол. Консумацията на кренвирши е свързвана с повишен риск от хронични заболявания, като сърдечни болести и определени видове рак. Номер 2. Любимите пилешки нагетси. Производственият процес за тези хрупкави закуски може сериозно да ти развали апетита. Пилешките нагетси се правят от механично отделено месо, пастообразна субстанция, получена чрез притискане на останалите пилешки трупове през сито под високо налягане, включително хрущяли, кожа и други по-малко желани части. Номер 1. Изкуствени подсладители. Изкуствените подсладители като аспартам, сукралоза и захарин са били обект на множество дебати относно тяхната безопасност и потенциални ефекти върху здравето. Въпреки че са одобрени за употреба, продължават да съществуват опасения за възможни рискове за здравето, включително повишен риск от рак и наддаване на тегло. Освен това, производството и изхвърлянето на тези синтетични съединения допринасят за замърсяването и тяхната устойчивост в околната среда, което поражда опасения за въздействието върху водните екосистеми и човешкото здраве. От съмнителните съставки до неетичните практики и екологичните проблеми, производствените процеси зад много от любимите ни храни могат да оставят усещане за безпокойство.
Затова следващия път, когато си в супермаркета или посягаш към закуска, си спомни тези разкрития и обмисли по-здравословни и по-устойчиви алтернативи. Благодарим ти, че ни гледа и до скоро!